Предходното упражнение завърших до ето това положение. Какво правих предходното упражнение? Направих ето този пластмасов детайл, който сложих от двете страни. Може би на по-късен етап ще ми се наложи този детайл да го разглобя и да го обърна, тъй като в някакъв момент тук ще трябва да създам допълнителни елементи, които ще хванат ръбата, тръбния хикс, който ще се получи. Така че сега ще създам един пластмасов детайл, като за създаването на пластмасовия детайл ще си измеря само ето това разстояние, тъй като съм забравил колко е между центровите, 50, и съответно ще измеря самия диаметър на този кръг, 5 мм и 2 десети, и ще създам един нов детайл. Стартирам си нов парт. Няма да го правя на място, ще се опитам да го направя в нов файл. Сега ще избира да го правя в Right Plane. Ще стартирам нова скица. Ще си стартирам ето тук Center Line. Ще хвана средна точка, ще хвана самата линия. Ще кажа, че искам тази линия да е Middle Point. Ще си направя две окръжности. На които... Така, които ще бъдат, ще ги хвана с контрол и ще кажа, че са еднакви. След това ще уразмеря разстоянието между тях на 50 мм. Ще уразмеря и самите окръжности с размер 5,2, което е напълно достатъчен. Ще създам самия пластмасов детайл. Първо ще създам гърба му, като ще използвам правоъгълник. И ще използвам този правоъгълник, който имаме, говорим за Center Rectangle. Като ще се стремя да не правя много големи отклонения. Съответно, дебелината ще я задам в последствие. Нека това да бъде... понеже на по-късен етап съм решил да ползвам тръба 16 мм, ще го направя и това 16 мм. И съответно, тук ще задам дължина. Сега ще задам 80 мм. Визуално е добре. Ще приключа с размеряването, ще отида на Future, ще си стартирам дебелина около 3 мм. Ще използвам Middle Plane, тъй като не знам какво ще ми трябва, как ще ми трябва. Ще си избира един материал, понеже това е някаква пластмаса твърда. Пак да припомня как избирах материалите. Посочвам Materials, Desendoton, Edit Material. Имам SolidWorks Material, имам и други материали. В горната част имам един Materials. По принцип с SolidWorks Material по-лесно се ориентирам. Така че ето от тук ще избира пластик, някакъв материал, който имаме. Ще го избира, примерно ето тук имаме полихен, еди какъв си, какъв, то му е изписано името. Аз бих могъл, докато избирам, да натисна Apply. Повечето от тях са пластмаси. Може би правилният подход е да отида на, ето тук имаше Carbon Fibers и ще си избира, мисля, че това беше видимия карбон, не е този. Сега ще го намеря. Който е с шарка, но тук не се вижда много добре. Това са различни типове Carbon Fibers. Но мисля, че е този. Не знам защо не се вижда. Ето сега се вижда, като селектирам повърхността. Това е карбонов детайл. Нека да приемем, че е карбонов. Ще направя ето тук по едно рамо в посока, която аз гледам. Ще стане последния начин. Стартирам нова скица, обръщам си срещу себе си, избирам си един правоъгълник. Ще го направя с ето този вид правоъгълник, защото ми е по-лесно. Ще направя ето така и ще го размеря отново 3 мм.
и ще направя едно повдигане, тъй като искам тръбата, пак казах, че ще бъде 16 мм, ще използвам тръба, на 1 мм дебелина на тръбата. Центъра трябва да бъде минимум на 8 мм, ако тук имам някакви болтове, значи 10-12. Центъра ще бъде на оста, която ще поставя, 12. Да кажем, сега ще го повдигна на около 18-20 мм, ще направя фьючер. Extruded Boss, няма да е 3 мм, а ще го направя, да кажем, 20 мм. Като имайте в предвид, че в самия край може да бъде малко по... да бъде променен. Сега ще направя следното нещо, ще избира тези два края. И ако си спомняте, имах... тази широчина беше 16. Т.е. ако задам 8 мм за закръгление, би трябвало да се получи като ето такъв елемент. След това ето тук ще направя една нова скица. Ще стартирам само една окръжност, като ще си хвана ето от тук центъра на този елемент. Оста, която ще поставя, ще бъде само да помисля, понеже ще използвам 16 тръба, като махнем 2 мм ще остане 14, значи тук ще е добре това да бъде поне, хайде да го направим и ние 14, не 14 няма да бъде, ще бъде по-малко, нека да бъде 8 мм. Сега, понеже не съм хванал хубаво центъра, ще маркирам ето по този начин, ще кажа да бъдат концентрични. И ще прорежа в този детайл, като ще използвам Up to Next. Така, получих и отвора и сега ще направя огледално копие, като ще използвам Front Plane и ще използвам тези фьючери Mirror, за да мога същия елемент да го имам и от другата страна. Остана ми само да направя малки закръгления, примерно от вътрешната страна ще направя с 1 мм. Това, че е малко по-голям стана, не е проблем. Сега ще избера 1 мм. А от външната страна ще задам 4 мм закръгления, тъй като 1 плюс 4 ще създаде равномерен и детайла ще изглежда сякаш е огънат, а не е излят. И това ще ми бъде пластик детайл. Мисля, че 4 трябваше да дойде. Пластикта, да. Само, че ще стане 5. Не 4, а 5. Така. Тук имам обаче този знак, ще го махна, тъй като съм селектирал временния файл, който създава всеки един детайл, така че Plastic Part 0.5. И сега ще направя сглобяването. Отивам в асемблито и казвам Insert Component, само детайл, който ми е необходим. Вмъквам го до тук. Ще ми трябва още един детайл, така че сега мога да си направя едно копие. И мога да използвам, ето тук имам Move Component, а местенето става като го хвана и го местя, но понякога се налага да правим Rotate. И сега ще го завъртя, за да го приведа в състояние, в което ще ми бъде лесно да го сглобя към отсамната страна. Така, приключвам с местенето. Казвам, че ще си избера ето тази стена и ето тази стена. Ще им кажа да съвпаднат. Следващото нещо е да сглобя по тези повърхности да сглобя ето тук. Окей, сглобих едното и сега ще сглобя и другото, като ще отида малко по-близо. Така, когато планирах тези детайли, аз ги планирах да са перпендикулярни на тази тръба, тъй като в последствие, когато поставим самите детайли, следващия детайл, който ще ми трябва, така.
Тук можех да използвам огледална симетрия, но ще се от... няма да го правя. Така, 3 мм карбон е доста здрав материал, така че тук това, за което ще използвам този пластмасов детайл, е напълно достатъчен. Сега ще разработя една тръба, обаче ще я ползвам два пъти. Единия път ще я ползвам от тук към ето този пластмасов детайл и може би на някакъв етап ще трябва да, пак повторям, да надградя и да обърна детайла, тъй като в момента двата детайла са симетрични и няма значение как съм ги сглобил, но аз спомня, че ги сглобих като този го копирах насам и тук сглобих по повърхностите. Така че ще трябва да направя пресглобяване на следващия етап. Сега, мисля си, че тръбата, която бях планирал, ще бъде твърде дебела, тъй като поглеждайки това разстояние, ето тук имам един размер, който е 10 мм, може би тръбата ми не трябва да бъде по-голяма от 12 мм. Ако се върна пък към този отвор, който е 8 мм, бих могъл да направя тръбата примерно 10 по 1. Така че ще експериментирам, но резултата ще го видим на място. Тук има няколко тънки момента. Не мога да използвам огледално копие и не мога да използвам тръбата да е точно в средата. Ще правя една асиметричност на самия детайл. Първо виждам, че е 74 мм между тези две ушенца. На по-късен етап може да ми се наложи това да го върна малко по-назад, но това ще го преправя на по-късен етап, тъй като в момента планирането на тази скоба беше свързано с по-голям размер на тръбата. Сега ще направя едно условно замерване от примерно ето този ръб до ето този ръб, тъй като горе-долу тръбата ми трябва да стигне до ето тук. Така, тръбата ми ще трябва да бъде с дължина някъде около 550 мм. На по-късен етап мога да се наложи малко да удължа или да скъся. Така че стартирам си един нов детайл. Първата тръба и още като създам първата тръба ще направя и другата. Ще работя във front plane или може би по-добре в right plane. Да, в right plane е по-добре, тъй като right plane ми е някакъв разделител. Забелязах, че се получава добре при вмъкването. Няма значение кой е избора ми. Може и в топ плейн, но нека да го направя в right plane. Ще си направя с помощта на линии. Ще си направя първо, ето тук една линия, ето така. После ще направя една линия, която ще бъде от тук нагоре. И тук в горния край ще направя още една линия, която линия обаче сега ще направя по-дълга в ето тази посока, като ще приема, че това ще ми бъде, ще тръгне от погледната количката от гледната точка на използващия, ще тръгне от долно ляво и ще отиде нагоре в дясно и това ще отиде напред, за да окаже колко ми е, тук ще бъде завързана седалката и към тази тръба ще се закачва и кошницата за пазаруване. Така че само си припомням, че това беше 74 мм. Казахме, че около 550 ще направим тази. На по-късен етап ще скъсяваме или ще удължаваме. Сега тук ще трябва да сметна колко да е отместването. Ако ще използвам тръба 12, между двете тръби минимум трябва да имам 12 мм, но тъй като искам да сложа едни пластмасови елементи в средата, пластмасови, които да станат между двете тръби и съответно в другия край, с идеята да мога през тези елементи да мога да пробия отвор и да свържа двата детайла. Така че отместването ще го направя спрямо центъра,
Сега първо ще си отместя това насам. Ще сложа една точка в, ето тук в центъра. Използвах ето този инструмент. И сега ще направя това отместване. Като приемам, че ако искам двете тръби да не се засекат, тази конструкция, тръбна конструкция или фрейм, ще я наименувам фрейм 2 и фрейм 3 ще ги наименувам, ще трябва да ни позволят поне между тях да останат, значи 12. Ако вземем, че от двете тръби имаме по 6 мм, т.е. едно отместване на 6 мм плюс още 2 мм, би трябвало да се получи ефекта, но ако не се получи, ще го редактирам на по-късен етап, така че избирам си тук дефазирането спрямо центъра да бъде на 8 мм. Сега тук горе ще приема, че първо на едната тръба тази точка ще бъде, ще съвпада с този край. Или може би по-добрия вариант е да избера оразмеряване спрямо тази линия, за да мога после да ми бъде по-лесно. Примерно ще избера да бъде на 30 мм. И тази дължина ще я задам около, примерно засядането, около 100 и 140 мм. Е напълно достатъчно да се оформи тук седалката. Било то от някаква пластмасов детайл или от плат. А в тръбата в последствие ще дам възможност да се направи, да се сложи на ос и върху оста да се закачи самия елемент. Така, ами ще приключа с скицата и ще се стартирам Weldment за варена конструкция. Ще се стартирам Structural Member по ISO, ще си избира Pipe, тръба, кръгла, с размер, тук ще избира 21 на 2, но в последствие ще го променя. И сега ще кажа, че ще имам, ето тук една тръба, тук ще имам още една тръба и ще стартирам една нова група, тъй като тази тръба, която ще ги свържи, нямаше да може да сработи, така че трябва да имам нова група. След като съм направил тръбата, цвета, който избрах, аз ще задам примерно в случая да бъде метална. Ще отида в ето този скетч, ще го направя да не се вижда, който ми е формообразуващия на конструкцията. Ще вляза ето тук и ще обърна към себе си, за да поправя тръбата. Първо ще махна този размер, защото трудно се ориентирам. Ще задам първо дебелината, като ще посоча двете окръжности, съответно дебелина 1 мм. И съответно тук ще задам, решихме да бъде, хайде нека да бъде 10 мм, 10 по 1. И вътрешния диаметър ще остане 8 мм. Така, имаме тръбата. Ето е моята тръба. Сега ще запиша като фрейм. Превъртам, докато стигна до фрейм. Защо ми избяга фрейм? Пластик, колело. Някъде ми е фрейма. Не го виждам в списъка. Добре, ще напиша фрейм 02. Така, това ми е тръбата. Сега ще задам цвета, за да е същия какъвто или може на малко по-късен етап. Така, хубаво е да го задам, ще използвам, примерно ще посоча фрейма и ще стартирам ето тук Edit Appearance. По този начин той ще отвори възможност, ще ми даде да задам някакъв цвят. Спомням си, че използвах, мисля, че този цвят, който е в посока, да кажем, златно, но с лек оттенък на червено, между червено и жълто се намира по-точно, и малко черно. Мисля, че е прилича на златно. Така, това е долния край, който ще сглобявам, неговото дифазиране. И сега ще направя още един фрейм, който само ще приправя този. И приправянето ще бъде в минимално. Сега, тук обаче още нещо се сещам, че е хубаво да направя.
В Front Plane ще стартирам скица и точно в средата между двете първо ще направя една осева линия, която ще започне от центъра на тази тръба и ще отида до нулевата точка. Така. И ще създам една окръжност в средата, точно в средата. Ето, помогна ми. Ще пробия отвор. И отвора ми ще бъде фи, да кажем, фи 6, който е напълно достатъчен, за да изпълни 6,2 ще го направя. Не 6,2, а 6,2. Така, и ще направя отрязване на отвора. Като за целта ще използвам отново middle plane и да съм сигурен ще дам 20 мм. Така, пробих отвора. На по-късен етап ще създам пластмасовите детайли, но първо ще проверя дали всичко е наред. И тъй като втория фрейм много прилича, но заради ето това отместване в тази посока и понеже трябва да ги завъртя в пространството един към друг, ще ми се наложи да разменя местата на ето това нещо. Така че сега ще направя Save As и ще напиша Frame 3. Като ще отида в първата скица, която създадох и тези 30 мм, които бяха от в случая, аз ги виждам, че са ми от дясната страна, ще ги направя да отидат, само че докато посоча оразмерителната линия, не трябва да се показват, да се избират цифрите, въпреки че при новите версии са поправени, нищо повече. Единствено направих едно премахнах симетрията, да кажем, тези два детайла. Единия път асиметрията беше заради това да може да се сглобят двете тръби да застанат една до друга, а другото беше свързано с... Така, сега ще отворя и, другата, и предходната тръба. Ще ги имам и двете тръби отворени. Откъде мога да видя какво ми е отворено? Ами, по принцип в Windows и тук имам проходилка. Този детайл мога директно да го затворя от тук. Сега вече го няма. Имам Frame 3 и Frame 2. Ще отида в проходилката и ще вмъквам детайлите. Сега трябва да се сетя как планирах. Мисля, че планирах от тук долу нагоре. Така че ще вмъкна първо 2. Frame 2. Кликвам някъде и след това ще вмъкна и Frame 3. Така, тук ще падне малко за въртане. Първо проглеждам. Да, това сочи напред, което е заседалката. Така че ето този елемент му казвам да се сглоби по ето този отвор. Концентричност. Следващото нещо, което казвам, че искам тази повърхност и ето тази повърхност да се сглобят като се допрат. И по този начин отнех твърде много степени на свобода, но може да се върти в тази посока. Следващата стъпка е това нещо да го завъртя. След като го завъртя, ще използвам отново ето тук, където е Move Component, в това прозорче има Rotate Component. Ще го завъртя, за да отиде предната част напред и мисля, че това ми е достатъчно. Приключвам и избирам сглобяването, този елемент с ето този отвор. Като в последствие, когато сложа примерно някакви винтове, така, да, имам го отместването, посоката е вярна. Мога да скъся този пластмасовия детайл. За сега изглежда добре пластмасовия или карбоновия детайл, да го наречем. Ще сглобя и тази повърхност по ето тази повърхност. Въпреки че той е бил избрано, но не ми се включи. Окей, и сега какво ще направя? Ще сглобя този хикс, обаче ще го сглобя по тези два отвора. И по този начин ще блокирам за момент двата елемента. Първо ще видя в каква посока застанаха.
Ще имам нужда малко да увелича, за да стигна до тук горе. Видимо е. Но нека да направя тези пластмасовите детайли, съответно да установя какво разстояние имам между тях. Какво ще направя? Ще стартирам нов детайл. В този детайл първо ще направя един цилиндър. Айде нека да го направя този път във фронт плейн, тъй като искам детайла ми да застане в правилната посока. Стартирам си окръжност. Стартирам си и втора окръжност. Като вътрешната окръжност ще е с болта 8,2. А външната ще я направя с размера на трабата. Тя беше 10. Ще направя 10. По-коректно е. Въпреки че сега не ми хареса тази пластмаса, ще го направя малко по-голям. Нека да го направя 14. А може би се наложи да намаля вътре размера, но понеже сега го правя повече в ума си, отколкото да го меря от някъде. Така че сега ще направя едно повдигане, като ще задам да бъде в само в едната посока. Повдигането да бъде някъде около, понеже тръбата е 10, половината радиус е 5, поне 2 искам да има между тях. Да, толкова оставих. Не, един оставих. Ще трябва да го преместя след това, което обаче не е такъв проблем. Хайде, нека да бъде 2. 5 плюс 2, 7. Така, това е моят детайл в погледнат отстрани. Сега ще направя едно отнемане. Нека задам черен цвят и гума, защото той е от този вид. Сега ще си избира Right Plane-а и ще създам още една скица. Първо ще направя един елемент, който ще е режещия. Съответно ще задам неговия диаметър, който ще бъде диаметъра на тръбата. Нека да бъде 10 цяло. Окей. Следващото нещо ще кажа, че тези две точки са хоризонтални. Така, и ще вкарам този детайл навътре. Като заставайки ето тук, ще ми останат 2 мм. Предполагам, забелязвате какво се получава. Ще използвам Extruded Cut. Ще използвам опцията Throw All Bot. Да изрежи в двете посоки. Понякога това е по-бързия начин за изрязване. Направих един елемент, който ще ми позволи да сглобя нещата. Сега установявам, че този размер е голям. Даже си мисля, че го бях направил 6. Да, мисля, че е 6. Ще го направя и аз 6. Този диаметър. За да има детайла все пак някаква плътност. И съответно сега ще забележите какво ще се получи. Така, записвам го като пластмасов детайл 6, 7 и така нататък, който идва като номер. Да, 6. Така, и този детайл ще го вмъкна ето тук, между двете тръби първо. Ще кажа Insert Component. Този детайл го вмъквам един път. Той ще ми е необходим фактически един път от тази страна, от тази страна, от тази, 4 пъти. Но понеже двата ще са в една посока, сега ги копирах. Той се опитва да се сглоби сам, обаче аз няма да се съглася. Ще си направя още един, но ще го завъртя към мен. Мога да го завъртя и чрез сглобяване, но предпочитам да усетите каква ми е идеята. Така, приключвам с Move и този също ще го изкопирам. Така, само че отиде някъде. Не се копира. Тук имам 3 детайла. Така че ще го копирам наново. Сега какво ще направя? Първото нещо, този и този детайл. Ще кажа, че тези елементи са осни. Ще ги разместя. Следващото нещо, което ще кажа, че този детайл и ето този детайл също са осни. Тук задължително ще трябва да ги дупра тези двата.
Продължавам с соосето. Казвам, че този детайл и този също са соосни. Самия детайл влезе тук вътре, така че сега ще ги поразместя. Така. Да, тези са в средата, а този ще го преместя навън. Така, сега ще задам, че този искам да е концентричен спрямо този. Този и този трябва да са концентрични. Тук, понеже е възможно да има някакво разстояние, сега ще сглобя всички тези по средната, да не може да мърда. И сега ще завъртя този детайл и виждам, че имам голямо разстояние. Ще го поправя след малко, като ще премеря колко е това разстояние. Най-лесно е да видя ето това разстояние, което може би е 2 мм. Да, 2 мм, което означава, че всяка една от тръбите ще трябва да я върна в долния край, където дефазирах. Ето тук аз имам, мисля, че ми е отворен 2. Да, 2 ми е отворен. Ще се върна в първата скица. И тук, където направих отместване от 8, ще го направя отместването да стане 7. Другите неща остават. Ще трябва да си отворя обаче и другия детайл, тъй като сега съм на 1 мм. Отново ще поправя скицата. Тези се... не, аз отворих същия. Sorry. Трябваше да отворя не 2, а да отворя 3. И като не внимавам, се получава и този... Така, това ли е 3? Да, това е 3. Не знам защо реших, че е обратно. Така, тук където е 8, го поправям на 7. И практически по този начин ще мога да... Т.е. детайлите ми ще са сглобени коректно. И пластмасовите детайли ще са се допрели. И фактически сега мога да прекарам през пластмасовия детайл от едната до другата страна. Да прекарам, примерно да си взема от тулбокса, болт. Ще използвам ISO стандарта. Ще си стартирам болтове. Сега тук ще погледна какъв болт ще ми трябва. Ще трябва да е по-специфичен, не този. Може би ето този, който е с... някакъв шестостен. Насочвам го, дръпвам го и го насочвам към ето това място. Като ще бъда попитан за неговите характеристики, той казва М5, аз казвам не. М6 е болта, тъй като отворите, които пробих, бяха 6. Дължината, която обаче ми трябва, тя е 10-10 са 20-24, значи ще ми трябва... Сега ще избира 30, за да видя дали ще излезе от другата страна. Да, излезе, но трябва ми още. Да, ето това ми трябва. 35 поне. Така, трябва да излезе навън. Тук сега не слагам. Мога да сложа и втори болт. Да. Втори, трети, четвърти и така нататък. И трябва ми само една гайка. Съответно, за предпазване на развиването ще използвам, може би, ето тази и ще насоча към ето този елемент. Той ще ме попита каква. Важното е, би трябвало той да разбере, че е М6. Да, избра М6, казвам ОК. Няма да вкарвам повече гайки, не ми трябва, и натискам Escape. И тъй като имам едно сглобяване по център, единствено трябва да пребера. Така. Сега тук имам обаче явно някакво друго сглобяване. Така че ще отида и ще го потърся. Да, имам едно съвпадение, което не е много коректно.
т.е. в предния край, в момента в който поправих, всичко е окей. Сега, единственото нещо, което ще правя от сега нататък е да увелича размера на двата елемента и е възможно те да достигнат до някъде тук. Мога да измеря някакво минимално разстояние между тези елементи, което ми казва, че само че ще си променя ето от тук минимум дистанс. Казва ми, че имам 10 мм, значи ако се опитам да ги увелича с 10 мм, въпреки че съм сигурен и 20 мм, че ще сработят. Сега ще трябва да отворя и двата детайла. Сега ще затворя първо пластмасовия детайл, повече няма да ми е необходим. Отварям си едната тръба, ще отворя и другата, тъй като ще трябва и двете едновременно да направя промените. За моя голямо съжаление нямаше как да ги направя като един детайл, но това не е проблем. Ще увелича спомнете, аз даже бях казал 550. Я да видим дали няма да стане, като направя 550, какъв ще е ефекта. Това е първата тръба. Записваме и отивам във втората тръба. Не се връщам в асемблито, ами съм още тук, тъй като при всички положения щях да имам грешки от сглобяването. Няма смисъл да ги гледам, по-хубаво да поправя. И тъй като когато пробивах отвора, аз винаги направих онази осева линия, ако се сещате, за да бъде в центъра, което ми гарантира, че сега резултатът ще е доста ще е добър, само че да видим дали няма тези елементи да проникнат. Не проникнаха. Виждате, че обаче застанаха по-нависоко. Сега тук има един тънък момент, че където се намира тази тръба и тази тръба се намира. Тоест те са една над друга. Тоест ако искам да закарам този детайл малко по-надолу, ще трябва да ги намаля. Ако приемем, че от това разстояние, значи ако намаля с едни 20 мм, би трябвало да застана някъде до тук и след това би трябвало да преправя този детайл, за да държи тази тръба. Примерно да направя някакъв допълнителен елемент. Сега единствено ще поправя наслязът надолу, така че отивам в първата тръба, правя е с 20 мм по-къса, от 550 на 530 и затварям. Ще отида обаче във втората, докато не съм пропуснал промяната. Задължително е да бъдат променени тези неща заедно, защото ако има някакви различия в тези размери, при сглобяването ще имаме, ще се разгърмят мейтове. Ами горе-долу нещата са окей. Сега тук мога да си помогна с едно прибиране на тази тръба навътре. Ще погледна колко е разстоянието. Да, минималното разстояние, казваме, че 7 мм. Ако приемем, че ще сложа някакъв нит с 2 мм, 3, мога да приближа поне 4 мм, така че този елемент мога да му намаля с 4 мм височината. И това ще отида директно в Boss Extrude, минус 4 мм. Окей. Така, прибраха се нещата и тези са близко. Сега ако трябва малко 5-6 мм да отиде нагоре-надолу, и тук ще трябва да направя някаква пластмасова кука, като идеята ми е тази кука да излезе настрани и да хване този детайл. Като съответно ще използвам това излизане на тръбата напред, за да поставя тук плат или някакъв друг елемент. В случая бих могъл да се опитам да направя и този детайл в момента, като първо ще запиша и как ще направя детайла. Ами ще се опитам в ето тази равнина да стартирам. Т.е. ще вмъкна нов детайл. Ще отида не в Insert Component, а в ето този бутон. Ще отворя New Part. Този New Part ще го стартирам ето тук.
Така, ще обърна към себе си скицата. Сега има някакъв наклон, това не е проблем. Причината не ми е ясна, но аз понеже идеята ми е да конвертирам ръбовете и ще имитирам плъта. Така, и ще прекарам между тях една дъга, като ще я хвана ето от тук. Ще я закарам към тази окръжност. Ще я преведа надолу. Ще кажа, че са тангенциални. Съответно и от другата страна ще кажа, че са тангенциални. Да, необходимо е. Така, сега ще трябва да премахна част от линията. За целта ще използвам една помощна линия, която ще тръгне от центъра на окръжността, тъй като искам да направя отворен контур. И съответно спрямо тази линия, първо ще премахна ето тук, чрез използване на трим ще използвам ето този участък, ще го премахна. Същото ще направя от другата страна. Сега, ако е необходимо някакво завършване на по-късен етап, ще си поиграя, но в случая за мен това не е толкова важно. Ще използвам още един елемент, който ще застане ето така. Ще го хвана с дъгата и чрез ето този размер, който имам тук, около 15 мм, ще дам кривината на този елемент. Така, имам го този елемент, само една скица и ще използвам Surface. Бих могъл да използвам и Sheet Metal, но ще използвам Surface. Ще задам Extruded Surface и тъй като си спомням, че беше 140 мм, първо ще бъде в обратната посока, ще му кажа да бъде, нека да бъде на 130 мм. Окей. Самия детайл, понеже той е по външната страна, ще му задам дебелина, да кажем 1 мм. Като този елемент ще бъде от външната страна 1 мм дебелина на плата. И съответно ще приключа с детайла, ще кажа ОК. В момента ми излиза съобщение, че съм така. Ето го този детайл. Сега ще му задам някакъв плат. Сега не си спомням дали има плат, но бих могъл да избера някакъв материал, който не е стомана, стъкло, не метали, дърво. Не, дърво няма. Примерно някакъв силикон. Нямам представа какъв ще е външният му вид на този силикон, но може би цвета, сега мога да го променя, ако вляза ето тук на Appearance, имам Clear Glass, чисто стъкло. Примерно да избера редактиране Edit Appearance и да задам някакъв цвят близък до сивото. Ето тук около 60% сиво избрах като цвят. По принцип материала, който задавах е стъкло. И ще запиша Save As този детайл, т.е. ще го изведа от асемблито. И ще напиша Seat, седалка. Записвам седалката. В интерес на истината, тя е някъде в пространството. Ако изберете Front Plane, Top Plane, ще видите как нещата. Нека във Front първо да погледнем. Вижте как се е осукала. Не е проблем изобщо. Може обаче да го редактираме. Това може да бъде някаква пластмаса, която да има формата с няколко. Примерно с два нита можем да завием ето тук. Сега, какво ще правим по-нататък? Сега, може би добър вариант е, тъй като този сит е има един единствен mate, който е on place, in place по-точно. Ще го изтрия този plane. Обясняват ми се едни много важни неща, но аз много бързо ще сглобя примерно тази тръба по ето тази. Ще задам концентричност, тъй като исках да направя едно отместване от 5 мм, тъй като направих и
самата седалка я направих с 5 мм по-малко. Сега тук виждаме първо няколко дефекта, които ще трябва да прецизираме. Виждате тази тръба къде се намира. Само ще сглобя този елемент по този. Но помнете, тъй като съм използвал конвертиране, не трябва много да местите седалката, защото в един момент може да се получат някакви много сложни криви и да не пожелая да сработи. Така, трябва да оправя обаче тази разлика. Ще измеря от тук до ето тази тръба, която настърча тук. Колко е разликата? Ще използвам център-център, но на мен ме интересува по ос, сега ще видя коя ми е остава, ос Z. По Z имам разлика, казвам, че имам 13 мм, пак да го погледна. Нямам идея защо се получи тази разлика от 13 мм. Ще трябва да го сметна, но казвам ми, че по Z е на 13 мм. Ето е оста Z. Това означава, че едно от двете трябва да го върна назад с 13 мм. По-ми е добре това да го преместя с 13 мм към малката страна. Ето тези 30 ще задам плюс 13. Може би... Да, 7 плюс 2, да. 13 ще бъде добре и ще изглежда визуално добре. Така, тук изглежда добре и тук изглежда добре. И можем да кажем, че вече количката започва да придобива своя завършен вид. Сега, ако е необходимо, мога да върна още насам, но за днес това е всичко, което исках да ви представя. Благодаря за вниманието.